Всички, които правят лоши неща, Господ, Той ги наказва. Лоши неща, които правят, Господ ги наказва отгоре. Това е истината, приятели. Това искам да кажа. Той ги наказва. Рано или късно, Господ, Той наказва всичко. Рано или късно, Той ги наказва, брат. Дето са направили тия злини, дето направиха злините на венци, Той Господ се погрижи горе, Той брат. Той се погрижи. За днеска ще е най-големият ден на планетата. Днеска голям ден. Господ се погрижи за тях, брат. Слушай, какво ти казвам. Има Господ. Рано или късно Той се погрижи за тях, брат. Слушай, какво ти казвам. Нека да се мърка. Цезаре, брат, нека да ме качат. Той Господ после ще ги качи, брат. Нека да ме качат, брат. Нека, брат. Нека да ме качат. Господ си знае работата, брат. Това е истината. И има Исус Христос. Исус Христос отгоре днеска слиза Той. Той е днеска долу на земята. Исус Христос всичко гледа. Днеска какво става. Те, че пък не се притеснявам. Защото Господ е до мен. Това е